Така, здравейте, приятели, дружки и познати. Аз съм Василчо. И искам да ви кажа нещо. Понеже сега обмислям преди няколко месеца, не, два месеца, три, не, по-малко, не знам. Преди няколко месеца, важното е, че ходих на панагюрище на състезанието по заря. Може и да сте били там, може и да не сте били. Сте го пускам в YouTube, публично ще е, така че го гледайте. Това просто се сетих, че мога да го кача, така че не си мислете, че там ще ви говоря това е отдавна и преди да имам YouTube канал. Така че, дано да ви хареса, аз направо заклевам се, плаках от кеф. Плаках. Не се шегувам, наистина плаках. Но дано клипа с зарята да ви хареса, ако е така, напишете някакъв як коментар. Чао, чао!